Митьо, я ми изпусти въздух от бутилката. Хе-хе, хубаво стана. Малко му шулка, що? Не могат те да белеят вече, като първите. Готово. Готово, следващо. Остави. Айде, готово. Кое тя? Взе да се дига много водата, бе. Взе нивото да се кача. Не, че ще стане нещо, ама да не държи на времето на манометър. Пусна правото на лични. Аз ще го майчета си. Давай се откъсвате, бе. Те сега съберат всичките. Надира се сакаме. Сега пуска на мрежи, да, как си ги живува, само е сега прегоре. Ти понеже че не разбираше на мрежи. Не, Той не е виждал. Не. не. Не е виждал такова нещо. Цял живот. Наистина цял живот, Валя. И по-зле ще става, по-добре няма. Те викат пък. Аз се успокои вече. Нали? То няма за къде да се ядосваш. Не си отърва просто. Какво ще това? Хърле ще го събере после. Чакай сега, че съм оператор. Ама ти не си Ето побеляник е това. Там. Към тебе. Към тебе. Да. Бас си е станал какъвто трябва. На цвят сме го докарали. Стой, това перче се има. Кефалчето, да. Тя закърнява. Николай. Отгоре точно на главата му бе. Аз не го пръснах. Пръска ви. С люспа. Мине Пацо му ги първи на предния капак. Да. Не за спомена. Аз си ти извадих там. А що не се снима? Порасна и във мне пилтек вече, като при... Майка бечка ме седяла в ковяната. Да. Съм го чул да кара. Малката? Жигулата. И ралица и не. Да.